сега пак игранала то. Добре. Ай, пускай ми, кога. Пускай ми. Това са отец им кръшо на телефона и на таблета и съм го отключил. Говорил? Игра, също... Ай, пускаме голос. Бе. Бе. Какво се още да го... Ако не искам. Е. Това че вече падна. Добре, хайде. Бе, не искам да свети като искам. Просто сутинките така искам. Просто дам да шкафчето нещо. Добре, сега ключа го в тако няма. Но добре, къде си пътва? Бързичко. Айде бе, включвай. Чакай така. Бе. Чакай да. Та, те няма още. Бе. Айде.
Мамо, готов съм.